Здравейте, приятели! Добре дошли или добре дошли отново в моя канал. Аз съм Тъндър. Днес реших да направя едно кратко видео с първите ми впечатления от две много специални колоди, които са независимо издадени. Заради това малко по-трудно можем да намерим информация за тях, малко по-трудно можем да научим за тях. Но и двете са изключително нишови, изключително специални, и реших да споделя с вас и се надявам това видео да достигне до повече хора, и които могат съответно да се насладят на работата на тези художници и ако решат да ги подкрепят. Днес ще разгледаме The Tarot of Individuation от Apheros и от Rician Tarot. Нека да започнем с първата колода. Всъщност Apheros е псевдонима на румънската художничка Ирина. Колодата идва с тази специална бележка, което е много мило, защото това си е ръчно написано. И отделно от това имаме един малък принт, който може да видите и нейния стил, нали, много евокативен, много красив. Между другото, тази колода за мен е нещо, което съм си мечтала някой да направи, защото тя е вдъхновена едновременно от архетипите, които са ни познати от юнгианската психология, но добавя и много езотеризъм и ще видим и нейните интерпретации на деканите в малките аркани. В момента, в който научих, че някой е създал толкова амбициозен проект, веднага купих колодата, даже не се замислих, защото просто това е нещо, което много дълго съм си мислила, че като съчетание би било много специално, много потентно за работа с нашата психика, и много се радвам, че някой е имал възможността вече да реализира това, и то, нали, с такъв много евокативен, много мистериозен стил като нейния. Така че нека заедно да разгледаме колодата. Можем и да се обзалагаме кое е това изображение, защото не съм сигурна. Предполагам, че това е кралица жезли, но по никакъв начин не го твърдя. Нека да видим. Колодата идва с книжка, която е, нека да видим, 62 страници. Смятам, че това е едно добро начало. Интересно. Дворцовите карти, ако забележите, първото, което са преименувани, имаме крал, кралица, seeker and seed. Seed, предполагам, това ще са принцесите или пажовете. Seekers са рицарите. И тя ги е съотнесла към MBTI архетипите, MBTI типовете, което е още по-интересно за мен. Тая колода става още по-задълбочена по този начин, защото наистина предлага толкова много материали, с които можем да се развиваме. Самото преименуване също, между другото, ми допада. Смятам, че работи. Нека да видим колко получаваме за малките аркани. Имаме доста, между другото, забелязвам за дворцовите карти. Имаме за големите аркани по едно параграфче, но достатъчно, доколкото виждам. Така. Защо? Къде са? Тоест имаме и ето и за малките аркани, колко получаваме всъщност. Така че дворцовите карти не са отделени от малките аркани. Добре, в зависимост от това, доколкото видях, имаме много ясно посочени понятия. Смятам, че това би могло да проработи и да даде достатъчно информация. Сега да минем към картите.
Ето това са гръбчетата. Интроспективни. Този син цвят предполага вглеждане в себе си, предполага спокойствие, което смятам, че е много подходящо. Със звездния фон, който ни приканва да разкриваме Вселената вътре в себе си. Самите карти, както виждате, са направени като портали. И така. Ето тук имаме Wanderer. Магиосникът е Тот. Висшата жреца е матрицата. Това е много интересен начин да разгледаме висшата жреца като матрицата. Матрицата на нашето несъзнавано, нещо, което се импринтира и въздейства на психиката ни, независимо дали го осъзнаваме или не. И нещо, което всъщност ни свързва с околния свят. Така. Императрицата като анимата, това не е изненадващо. Императорът като анимус. Добре. Инициация за висшия жрец. Забележете това изображение на висшия жрец. Вау. С душата на момичето в средата в градния му кош. Много силно изображение, което ми говори за защита даже. За това, че силите на Божественото могат да действат по този начин с нас. Да са като нежна прегръдка, която ни защитава. Така че едновременно са по-големи от нас, едновременно ни дава това спокойствие. Любовниците с алхимия. И тук има също нещо много интересно, защото да, сърцата им, ако забележите, са свързани помежду си с тези сребърни нишки, но едновременно с това всъщност това не ги изчерпва като съдържание, защото тези сребърни нишки продължават в тревата. Тоест те са свързани с абсолютно всичко. И едновременно с това, защото тревата всъщност е един организъм, отново са свързани по два различни начина на едно и също изображение. Колко е красиво това като метафора, колко е въздействащо това наистина. Никога не съм го виждала в други плоди това. Имаме колесницата като пътуването на героя. Чудесно. И тук имаме референция към египетската митология и ежедневното пътуване на Слънцето, което работи за колесницата, която макар да е под влиянието на рак, все пак отбелязва кулминацията на слънчевия цикъл, отбелязва сезона, в който Слънцето е най-силно. Така. Силата. Майсторство. Отшелника. Колелото на съдбата като синхроничност. Смятам, че в юнгианската терапия това е чудесно. Чудесна метафора. За справедливостта имаме мъдрост. Обесения. Ето тук вече имаме и някои алхимични етапи от така. Това ми напомня на още някой беше със зелено лице. Императора. Така че ще е интересно да помисля каква е връзката между двете. Все пак в умереността се срещат императрицата и императора. Има някаква връзка. Така. Дявола е работа с сянката. Работа с сънищата. Чудесно. Луната е цикличност. Слънцето е идентичност. Атонмент. Чудесно. И света е индивидуация.
Добре. Асо жезли. Интуиция. Двойката. Тройката. Четворката. Петицата. Вау, тези изображения имат много да предложат. Шестицата. Вау. С свещите на короната му. Което е чудесна препратка към Юпитер, между другото. Това е първото, което ми идва на ум. Към това, че е нещо, което е свещено признато, нещо, което е въпрос и на духовна работа, и на вътрешен огън. Седмица жезли, осмица жезли, девятка жезли, десятка, вау! И да, това е кръглица жезли. Познах. Така да видим. Така, това е пажът жезли. Не, това е всъщност. Това е рицарят, а това е пажът. Добре, чудесно. Асо чаши. Двойка. Тройка. Четворка. Петица. Шестица. Чувствайте се свободни да забързате или да забавите това видео, ако искате да огледате повече изображенията. Аз се опитвам да го държа в някаква такава нормална дължина. Макар че имам много мисли ми минават през главата, споделям с вас една част от тях. Тази кралица чаша е прекрасна. Вау! Вау! Тук просто имаме огромно богатство. Змиите за асото. Мечове са много подходящи също. Двойка мечове. Тройка. Четворка. Вау! Добре. Петица мечове. Чудесно. Чудесен избор. Шестица. Какво мога да кажа, скъпи приятели? Това е наистина невероятна, много силна колода за работа с несъзнаваното. Изключително много се радвам, че става част от моята колекция. Определено е нещо, което много пасва по принцип на работата ми като таролог, на източниците, на които се доверявам като информация. И определено ще я виждате и в канала, и в личните ви гледания. Сега да разгледаме и другата. Между другото, пропуснах да кажа, първата колода може да се вземете директно от Ирина. Идва с румънските пощи, след което с български пощи. А тарото, което в момента отварям,
Създателя му, чието име в момента не помня, е американец, но е внесено чрез едно бутиково магазинче в Германия, Хаус Ностромо. Те имат колекция, така сравнително малка колекция от независимо издавани колоди и може да разгледате. Доставката е от Германия с DHL. Така, сега идеята на тези карти. Това е първо марсилски тип колода. И идеята на тези карти е, че в големите аркани ще се натъкнем на нещо, което никога не съм виждала до сега. Това е представяне на титаните. Тя колода, заради това се казва Отрисиан Таро. Името идва от Отрис, което е планината, на която са се борили, са водили последната битка Зевс и Кронос по време на титаномахията. Така, много интересна. Първо виждате хартия. Няма толкова много текстура, колкото изглежда, но въпреки всичко ми харесва състарения вид. Това е колода, която съм си закупила конкретно за работа с титаните, конкретно за работа с Сатурн, тъй като той е някой, с който често работя, тъй като има и специално място и в наталната ми карта. Така, първо виждаме тук, това е препратка към Янус. Тук имаме психопомпът, който ми прилича на Хермес, но нека да погледнем в картите какво пише всъщност. Така. Да, това е Хермес. Не е някой друг титан. Наистина фигурата на Хермес е малко трудна да се намери алтернатива сред титаните на него. Така. Тук всички се сметам. Сещаме, че това е Хеката. Така, тук е интересно кой имаме. Предполагаме Рея, но може и да не е Рея. Да, това е Рея. Майката на Зевс и на олимпийците. Естествено, като патриарха имаме Сатурн, Кронос. Тук имаме кентавърът Хирон, който също е от старото поколение. За любовниците имаме Афродита, която също е от по-старото поколение богове, макар и да е част от Олимпийския пантеон. Както знаете, тя е родена от пяната, когато Кронос хвърля пауса на Уран в морето. Така, за колесниците предполагаме Хелиос. Да. Така. Така, тук имаме справедливост. Естествено на 8 място, защото това е колода марсилски тип. Спазваме традиционния ред и това е Темида. Така, след което имаме Мнемозина. Това е богинята на паметта. Това е майката на Атина, до известна степен. Така. Колелото на съдбата. Също интересно изображение. Ананке. Чудесен избор. Така, тук имаме Кибела. Да, Кибела е Прометей за обесения, което е разбираемо. Танатос за смъртта. Двете реки на океана, предполагам. С тях става въпрос. Така. Океан и Тетис, да. За
За дявола имаме изяждането на олимпийците от Кронос, Тифон за кулата. Така, за звездата Астрея. Добре. За луната имаме Селена. Слънцето отново ли е? Да, много да е Хелиос. Така, да. Да видим нататък. Така, това е интересно, защото вместо Страшния съд, който естествено не би паснал изобщо на такава кода и не би паснал на митологията, всъщност това е изходът от подземния свят. Когато душата е преминала през пречистването си, когато е изчистила спомените си и поема към нова инкарнация и излиза от подземния свят и поема към нова инкарнация. Чудесно, това е нещо, което бих искала да получа. И тук на пъпа на света виждаме Атлас, който носи цялото тегло. Така, сега малките аркани. Така. Ще е по-лесно. Двойка чаши. Тройка. Петица. Много добре. Защото по принцип в девятката би трябвало да видим кулминацията на цвета и десятката вече да показва прехода на енергията към другата боя. И тук са коренно различни волските карти. Имаме Messenger of the East, Glory of the East, Pilar of the East, Rider of the East. Сега мечове. Посоките са естествено много важни. Това е нещо, което не важи само за Уика. Всяка посока и в древногръцката митология и религия си има определени пазители, определени духове, които са свързани с нея. Както може да се представите, имаме и тези божества, които са свързани с съответните ветрове. Естествено, и тук имаме такива техните, всъщност, в двото карти имам предвид, са представени тези енергии. Да видим, тук имаме Messenger of the West, Pride of the West, Pilar of the West и Rider of the West. Тоест, доколкото виждам, нямаме съвпадение между Rider, Pilar, имаме Gloria, тук нямахме Gloria, ако не се лъжа. Да, имаме различни ключови думи, което на мен ми харесва. Някои хора биха го намерили за объркващо, може би, но на мен ми харесва, защото това означава, че авторът е обърнал специално внимание и е поручил факта, че между тези различни, както ви казах, те са иерархии, които са свързани с всяка определена посока. Има разлики и ги е взел предвид. Така, тук вече разглеждаме жезлите. Имаме Messenger, Force, Pilar, Rider, Пентакли. Тук предполагам пак ще имаме различна дума за нещо, което трябва да е рицаря. Messenger, Radiance, Pilar, Rider. И така, какво мога да кажа?
Приятели, отново една невероятна колода. Аз направо съм толкова впечатлена от това, което виждам. Нямам търпение да работя с тези карти, защото просто ми кара да се задавам много въпроси в момента. Да ми прещраква ума по много начини. И също са една невероятна част, бих казала, от колекцията ми. Една важна част. И да. Това по-скоро е колода, обаче, която по-рядко вероятно ще виждате, тъй като по-скоро ще бъде свързана с моята лична работа. Това е нещо, което съм си я закупила. Но отново това е от Russian Tarot. В описанието ще се опитам да ви сложа, ако не забравя, линкове, където може да се свържете с всеки създател, да си поръчате колодата, ако искате, да научите повече за творчеството им. Радвам се, ако сте останали до края на това видео. Благодаря ви много за подкрепата и до скоро!